Добре дошли у дома, метелчета. Времето е кофти и не можем да пътуваме толкова често. Това пък можем да готвим. Ръцете трябва да са чисти. Габи, картофите също трябва да са чисти. Ние ме картофчета, метелчета и гледаме да пестим вода. В термоканата слагаме вода, с която вариме картофите. Защото освен вода пестиме и електроенергия. А Мишо, правилно ли е да слагаме картофите в вряща вода? Да им се запазват хранителните вещества. Чакаме да заврат. Докато чакате картофите да станат готови, не забравяйте да си напишете домашните. Задължително с ръкавица вадим картофите и щипкам. Намачкаме картофите с чаша. Яда си картоф, Габи. С чипката. Обаче. Осоляваме. Мазняваме. Добавяме крема сирене. И царевица. Настъргваме кашкавал. И поръсваме. Слагаме и шунка. Печем на 200 градуса 10 на минути. Жително почистваме работния плод. И си чист. Вкусно изглежда и мирише. Така е. Ядеш и гореш. Защото е горещо.